Най-малко 3 души са били убити, а други поне 5 са тежко ранени при нападение по време на фестивал в западния германски град Золинген. Германски медии, позовавайки се на полицейски източници, съобщават, че използваното оръжие е нож. Свидетели сигнализирали в полицията малко след 21:30 часа местно време, след като нападателят атакувал няколко души на случайен принцип. Смята се, че той умишлено е намушкал жертвите си в областта на шията. Полицията съобщи, че нападателят е в неизвестност и че за сега разполага с малко информация за мъжа. Те също така заявиха, че смятат, че нападателят е действал сам. Първите свидетели ни казаха, че едно лице е нападнало хората с нож. Не разполагаме с информация за мотив. В Золинген се провежда фестивал на многообразието по случай 650 годишнината на града. Той трябваше да продължи до неделя, но заради инцидента вече е отменен. Градът е известен със своята стоманодобивна промишленост и има около 160 000 жители. Золинген се намира на около 25 км източно от Дюселдорф и североизточно от Кьолн. Припомняме, че смъртоносните случаи на намушкване с нож и стрелба са сравнително рядко срещани в Германия. Правителството иска да затегне правилата за носене на ножове на обществени места, като цели да намали максималната допустима дължина на остриетата. През юни 29-годишен полицай почина след като беше атакуван в Манхайм по време на демонстрация на десницата. През 2021 година при нападение с нож във влак бяха ранени няколко души.